Здравейте, моите хора! Бей! Започваме нова казино сесия, като днешната ще бъде авиаторска. Сега ще ви обяснявам набързо, само да сложа тук някакъв залог, нещо 2-1, нещо по-лекичко да бъде като за началото, после ще джигнеме. Обяснявам, играта елементарна е, въобще нищо сложно няма в нея, в момента сме заложили 2 лева, ай, ето самолечето летя, много лошо. Въпросът е самолечето да лети колкото е възможно по-дълго време и да стигне колкото е възможно по-голям екс. И ти да го спреш на време, за да вземеш някакви пари. Ето сега, примерно, виждате самолечето в момента екса се дига, дигат се и парите, които на залога, на които сме направили. И панка отлетя, кофти. И трябва общо взето всичко и тук до интуиция, да усетиш кога самолечето ще стигне до някакъв голям екс. И да спреш на този голям екс, че да вземеш хубави пари. Малко е трудничко, това е трудничко, но като цяло, ако се играе с ниски ексове, смисъл да не гониш големи ексове, що горе прилична игра е, но естествено потенциала си е в големите ексове, каквото и да си говорим. Второто го изтървах. Малко ми е трудно да говоря и да играя едновременно, ама сега ще видим какво ще бъде. Между другото, за тази игра трябва си така определено концентрация и да, не е много приятна за лайф или по време на нея да говориш, не знам. Ето сега виждате, така, следващото... Това го изтървах. Сега примерно с 2 лева, както аз играя с 2 залога много често, един ми е по-висок, другия ми е по-малък, когато на 2 лева, примерно ако стигна да кажем 2x, 2x по 2 лева са 4 лева печалба, може да стигнеш до, както виждате имало е, 20-30 и нещо екс е имало, тук има различни ексове, лилавите ексове са най-големите, виждате имало е 44x, примерно ако бяхме фанали този 44x по 2 са си 88 лева. Колкото е по-голям залога, толкова по-голяма може да ти бъде печалбата, общо взето това е. Нищо сложно няма в играта, гледам, че много хора пишете, че не я разбирате, ама то наистина няма нищо сложно в нея. Просто трябва да оцелите момента, общо взето, както във всяко едно лайф шоу, тук го слагам в кавички, защото не ми е много шоу, ама както във всяка лайф игра, просто трябва да оцелиш момента, в който ще спечелиш и в случая ще стигнеш голям екс. Така, ще поиграя малко, надяваме се да се случва нещо, да не е така само да губим пари. Въпреки, че като цяло играта си държа, така съм я играл и преди, сега те първа я сложиха в Уинбета, но и преди това малко съм я поигравал. Не бих казал, че съм изкарвал нещо, кой знае какво, защото в повече случаи играя по-мишкарската. За тази игра трябват много стабилни нерви, ви казвам. Много стабилни нерви и много стабилна психика. Сега въпросът е, че може би не трябваше да го спирам, защото ето вижте, тръгна сега да прави хубав екс. Сега тръгна да прави хубав екс, ама колко хубав ще бъде този екс, не е ясно. Ето сега, ако бях в момента спрял, щях да си взема, да кажем, 2 по 10, 20 лева. Ама не си взех. Гледай го, той продължава. Айде. Е, защо сега аз като взех парите, тогава продължаваш? Гледай я. Ай, продължава още. Ето сега, е, за това става просто. Има потенциал, ма не знаеш кога ще спре. Е, сега можеше нищо да не вземем, ако не го спрем, защото самолечето си отлетя. Добре, горе-долу мисля, че схванахте идеята на играта. Оставам ви, ще си поиграем спокойствие, защото тази игра определено не може да се... не може да се играе и да се говори особено. Да, ето самолечето едно, дори няма... дори не ти дава шанс да спреш живит. Така че, да, ако се случва нещо, ще се включвам. Малко ще ми е трудно тази сесия за правя, няма ще видим какво ще бъде. Айде! Не мога. Гледай каква простотия. Айде бе, и хора, един път няма да заложа. Разбирате ли? Един път няма да заложа. И гледай екса къде тръгна. Гледай какъв екс. Сега както съм на 4 лева. 400 екс е. Тук да бях спрял са 1600. Е, гледай го да тръгна. Гледай, ужас спря. Направо гледай каква един... Защо тръгнаха много единици отгоре? Единица, единица, единица. Викам, айде една врътка няма да заложа. И цуп, какво стана? Кога стана? 500 екс старвахме. Но общо взето е тук е потенциала. Има си определено, ама трябва да го фанеш. Точния момент трябва да целиш, бе. Само не се пускай. Добре.
Значи сега горното ще го взема. На малко по-голям залог сме. Горно... Ток! А, викам, не знам до колко ще стигне, ама другото сега вече ще го ставя малко повече. Или не, чакай, ще взема да върна някой лев. Добре. А, да върнем някой лев, че вече баланса, виждате, беше тръгнал надолу. Ма малко с по-големи залози тръгнахме, ще видим какво ще вземе награда. Сега сигурно пак ще стигна до 200 100, аз като спрях, нали? Сега аз като спрях до 200 до 100 ще стигнеш да задължи. А, добре. Добре, да не ме яд. Да не ме яд. Само малкия ще сложа този път. Нещо много единици пак тръгнаха. Единици, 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 скъсаха с тези единици. Все пък ще съм само с малки зируше някаква голя, сигурно ще е някакъв голям екс. Винаги е така, бе, винаги. Направо ще кажеш, ще знаят какво правиш, бе. Не знам, някакво много странно е. Като си останеш само с малкия залог и винаги пада някакъв супер голям екс. Като съм с двата залога, почват единици, единици, единици. Направо не знам какво трябва да правя. Ето го, тръгна, тръгна. Е, го пак тръгна. Ето, сега пак съм само с един залог. Какво да те правя? Какво да се прави? Земи, земи, защото... Земи, защото... Ай, добре, дигнахме вече малко баланс. Гледай, сега ще продължи до много, трябваше да го спра по-късно. Е, добре, 68 не е зле. Ама поне на 60 да бях спрял, по 380 лева, ама не, ама не. Нещо, чубето ме фана. Оф, много е напрягаща тази игра, много е напрягаща. И паци бе, стига бе! Абе, защо всеки път кът не заложа? Гледай какво става бе! А от това ще стигна 1000 екс сигурно. Пак не залагам един път бе! Един път викам няма, че пак тръгнаха, викам те с единиците. Гледай, ооо! Леле! А то не спира, гледай го! Ой, пак гледай как го изтървах, бе! Ао, не, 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 не. Еми, 1000 екс хора да бях спрял, въпреки че не знам какви нерви трябва да имаш, че да го чакаш до 1000 екс. Ама на 3 лева до 1000 екс да бях спрял са 3000! Ма не мога! Викам, айде, няма един път да сложа. Па, защо всеки път като не сложа? Кво става? Сега, тук по бърза процедура ще го спра, така май вече ще правя. Стойте сега. Така, да си взема тук някаква горница, аз по-хубава. И сега с другото ще си джей, че чакаля до някакъв голям. Значи, голяма сума на първото, малка на второто, не знам, нещо от този род го мисля, ама как ще стане, сега ще видим. Важното е, че... Мали тръгна към 10. Тръгна, тръгна! Ооо, айде те! А, на 20 ще го спра, не мога. Не, не, не мога. А, добре. Спряхме го. Е, добре, добре, добре. Браво. Върнахме баланса, че вече беше тръгнал. Добре, хубаво се разби. Че вече тръгна много на зле работата да свършва. Ама доста време вече държи, бе. Направо се цепиха тука. Така, сега така ще пробваме да видим какво ще стане. Ой! Добре, тук да вземем някакви пари, все пак така, цък цък. Ох, давай тръгни нагоре. Опа, отиваме към 10. Само не на 9, много често се разбивам 9. О, добре, минахме 10. Ай, не знам какво да правя. Просто не знам какво да правя. 100 ги имам. О, май ще тръгне нагоре. О, гледайте как бързо почват. Вземи ги, бе! Вземи ги, бе! Вземи ги, бе! А, не мога! Тръгнаха! Стой! Не! Чакайте! Още малко! Те! О, добре! О, добре, добре, добре! Добре, че го спрях! Добре, че го спрях! О! Ох, това беше ужас. Мале, добре, че го спрях.
О, това направо беше ад. О, хора, това е много напрягаща игра, казвам ви. Леле, това е страшно напрягаща игра. Нема такава игра, казвам ви. Е, бат ти, псих, къде трябва да имаш тука? Тука не знам. Хора, аз на 100x съм вече насран. Какво на 100x? Аз на 30x съм вече насран и не знам къде съм. А не знам хора как има да седят да чакат до 1000x примерно. Е, сега едва издържах на 100 и нещо x ви казвам. Едва издържах. Е, бат ти напрежението, е, бат ти адреналина. О, пак тръгна. Пак тръгна. Ох, трябваше малко почивка да ме... Оп, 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 дай след 10. А, пак тръгна. А, не, не знам какво да правя. Ето, бей! Стърва го! Ау, как ме яд! Мали как ме яд! Оу, ужас, ужас. Така, последна врътка и се махаме. Надявам се да ги закръгля на 800 и стига толкова, защото наистина искам да си почина от тая игра. Много е напрежението тук. Стойте сега само. Май ще тръгне нагоре. Добре, стига. Едва вече какво стане. Дето ти да е там. И се махаме. О, тръгна. А, добре. Да, еми хора, да, това беше. Ще направя все пак още някоя друга врътка, да ги закръгля на 800. И се махам. Ма мисля, че за първа сесия така прилично се получи. Хареса ми сякаш, не беше лошо. Видяхме за какво е да речи играта. Много напрежение, много силна психика трябва определено. И тук може да си пробвате доколко сте алчен общо взето. Тук алчността човек си я вижда много ярко. Абе, ужас. Нищо. Айде хора, махаме се. Желая ви хора приятен ден, приятна вечер. Това бях аз хора, Петров Слац. Желая ви късмет и успех. И до следващия път. Дай сега до голямо.